Benim oğlum boşanır paşası, ömrüm sana feda olsun. Hayatı yaşa doya doya, annem baban dağ gibi arkanda.
Да стръгнат и да си дадат подаръка.
Започва с 100. 200 лева. Айджанна Тарик. Йолола Едини. Йок бърда. Седин кызын. Тамам. 200 лева сега. Неско гюнер. Още 200 лева. Обща сума 400 лева. Да са живи и здрави. Един кючек за тях да ги уважим. Набързо. Neskodan? Üzler. Burada yok, yediğini yollamış. Ha? Aa, senden, tamam. Nasıl? Seko. 200 lev de babandan, Seko'dan. 300 lev. Tamam, sağ olsun, vağ olsun, dur acık. Altan Aybrat çet ol istiyor versin yediğini. 100, 200, 300. Yapın onlara bir küçük köçek. Hadi orkestra. Емрата не можа да присъства на Алтанай на сюрета и си дава подаръка в момента. 300 лева да е жив и здрав. Айтенин брат седи Асландан да. 150 лева. Сау олсун на, вар олсун на. Прибирай. Други има ли дето бързат да си отиват? Ако няма, да се подготви баба Шангил и дядо Айдухан. Ендер ги обакар. 200 лева даряват и те бързат. А едно малко поздрав, че да ги уважим на бързо, бастър. Сурай и Илка. Даряват 200 лева. Ерче и Ильяс са си изпратили подаръка, 150 лева да са живи и здрави. Хайде, две минутки. Две.
Thank you.
Oh. Orchestru. Mi minor. Posti se, o, posti se, mă-nco. O, mă zdrave, i do nije slatko. Da i do vidja, koliko ti piva. Zabate se, pauko. A taka, taj poku da pjasno. Започвам с крони. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, кючек. Thank you.
Doanaisi. Doanaisi. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Стоп! Така, от бабата и дядото 20 000 крони. Малко ми намали микрофона, малко го намали. Изобщо, ага, няма никой. Какво? Ренито ги няма, изпратили своя подарък от 100 лева. Да са живи и здрави. Те са от кого са? А тя бодан ода йог бърда, ода йолламыш едини. 150 лев. Сау олсун, вар олсун. Така, казах ми, 20 000 крони от дядото и... И 5000 лева български пари да са живи и... А, на български 5000 лева. Да са живи и здрави и да поздрав за тях. Да, агито да заповяда. Да видим алата какво е приготвила. Започва с 10 точки за викача, да е жива и здрава. Един човек да мисли за мене. И за тебе, прибирай от джоба. Ще върнем да едем пица. И тя работи с крони. Започва с 1000. 2000. 3000. 4000. 5000. 6000. 7000. 8000. 9. 10. Това са 2500 лева, да е жива и здрава. Един поздрав да я уважим. Хайде! Та-да-да-дам! Какво искаш? Значи Зета не присъства тук. Поздрава и за двамата. И за Алата, и за Зета. Срещнем Мелек Вертизе. Десет лева за господина с тенджерата. 20 точки на оркестъра. Да полудяват повече. От на Мелекбер, от дъщеря и от Мюзген и Мечо изпращат своя подарък, не присъстват тук. 500 лева, да са живи и здрави!
у другата дъщеря, от Айджан, Джани, също 500 лева, да е жива и здрава, не присъства на тържеството. Дораче Кудур, мамолец. От сина Джевайдин също не присъства и той си изпратил подаръка. Я ги брой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сина не присъства и той изпраща своя подарък, сумата от 1000 лева. Да ги поздрави или Ивиша, даде ти тогава. Дайте идват. 2300. Значи от цялото семейство сумата от 2300 лева. Да са живи и здрави. Селедик Мишген Айджан Кани. През Холандия, да мине на сухо, обаче тя, папин, иска да си даде подаръка. Денем покрай тях да миниш. Жената е пенсионерка, но да не забравяме, че е прабаба, да е жива и здрава. Започва с 100. 200. 300. Бабо е бак, 400. Е биле бабо и на 7 месен. 500 лева да е жива и здрава. Качек! Благодарим на бабата и на всички от Холандия да са живи и здрави. Чакай, още има. Само мине леко така да може да снима. Наргюлден. Ембаджанактан. Onnamanda gene yok burada. Yol edini yolola 300 leva. Sağ olsunlar, var olsunlar. Almanda. Ako može Ankaraları iste ola.
Ankara'nın dağları da solo. Roșcu Bărză, da se dăde podaraca, podareava 500 leva, da e živ și zdrav. Șampione! Първо ще направим Анкара, ще го уважим и него. Две минутки да изчака. Аде Анкара. Анкара'nın dağlarında büklüm büklüm yollarım. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kollarım. Ankara'nın dağlarında büklüm büklüm yollarım. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kollarım. Rari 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 rari. Roșcu da uvăjim să se una minutkă. Иде кючек за Roșcu. Generalen кючек, generalna stăpkă. Фейко да запоява. Той най-големия да го уважим. Започва 50, 100, 150, 200, 250. От Чичо Фейко сумата 300 лева. Да е жив и здрав. Болен, унутмайлен, а чалыш майор фукарам. Саосун, варосун. От Тото 100, 200, 300, от на Тото семейство 300 лева. 200 лева от сестрати, която се намира в момента Полша и си изпраща подаръка. Ай сега ли Тунджай? Себе ли Тунай и от тях 200 лева да са живи и здрави? От Нургил и Шамси. Сто, 200, 300. От Нургил и Шамси също 300 лева да са живи и здрави. Айде едно малко поздрав, че да ги уважим. Само една секунда. Бидака, бидака. От 10 от Стояников не присъства 150 лева да е живо и здраво. Айде Бастър, бикачек. Айде Сню. Сало! Михар Жоргия! Михар Жоргия! Всички братовчеди на Атакан, братовчеди и братовчетки да заповядат тука! Karışırız para çok para çok sız yediği karışırız güzeliyiz çok çok bitti gözler üstümüzde çıkeme çok çok bomba gibi gidiyoruz patlarız bu para bizde şöhret bizde sizde ne var aynı söyle hayat bizde her şey bizde sizde ne var aynı söyle. Благодарим. Продължаваме с братовчета Берхан и Влашка. От Влашка и Берхан 150 лева. Да са живи и здрави. Давай следващия. Кои сме? Ние ли сме?
Ало, госпожо. От моето семейство. 100, 200, 300, 400 лева от моето семейство. От Биргил и от Орхан. От Бирхан и Мелиса. 200 лева. От Юза и Викито. 200 лева. Айде едно поздравче за нас, да си уважим моето семейство. На Бирхан, на Биргил, на Дрмалтия Бирхан, на Юзай, на всички да са живи и здрави. Тъй. Емрата. Емрата, Мелек Бер, Пейчев, Мейчев. Айде, братовчерите, заповядайте тук, индейте чака. Ти си наред. Ти си тук, ти си наред. От Емрата. Шашкаш. Тъй, брат ти го няма тук, изпратил своя подарък. Баща ти той изпраща 300 лева и баща ти 200, 500. И от тебе 300, 800 лева от тяхното семейство, да са живи и здрави. 10 точки за викача, 10 точки за тенджерата. Айде, един хубав кичек. Благодарим. Следващия. От теб, как? От Верджин. 250 лева, да е жива и здрава. Може. Застани така, че да може да видиш. От кака? Казахме от Верджин 250 лева, обаче сега следва още една Верджин. И от нея сумата от 150 лева. Нали така како? Да е жива и здрава. От мънито. 300 лева дарева и 20 точки дава на оркестъра. Иска един мазен кючек. Малко мяко, малко, малко, малко. От баба Сехер, пенсионерка и да не забравяме, но 200 лева да е жива и здрава. От Никопол. И от нейното семейство Ахманови, 150 лева да са живи и здрави. Зафир и Дида не присъства тук, изпращали своя подарък от 200 лева. Зафири и Дида да са живи и здрави. От Илкай и Серед, 400 лева да са живи и здрави. Понеже чак гонат автобус, автобусът е отвънка.
От Неаргели Гимчо 200 лева да са живи и здрави. От моя шеф Бейхан. От нейния шеф Бейхан, не знам кой е. Бейхан и Пепито. Не присъстват и спращат своя подарък от 100 лева. Дакито. От батко Розвяни какъка имат 200 лева да са живи и здрави. От напастата семейство и от Бахар 200 лева да са живи и здрави. Дениси Гюлю 150 лева да са живи и здрави. Аде едно леко поздравче, оркестъра. Аде малко по-живо, моля се. Оркестъра ще продължи. Просто да си дадеш подаръка. 300 лева от твоето семейство. Още 50 за оркестъра да свират, да свират на батя Айдухан. Ето, бърза автобуса отвънка, 100 лева, да е жива и здрава. От Ридван и Хюляй, няма ги ни присъстват, спратили своя подарък, 200 лева да са живи и здрави. Така. От Чучо Юсейн, Далака, 100, 200, 300 лева да са живи и здрави, къде е тенджерата? Аде, Мелек Бер. Не, аде, Мишо. От Мишо и Мелек Бер. 200, 300, 400, 500, 600, 700 лева от Мишо и Мелек Бер. Кръчек, бастър! Продължаваме с Лелята. Сабрищи за ден, Юзлев пара.
Sağ olsun, var olsun. Bu çıkıyselik ha, 100 euro. U Tateşkan, sıçtu 100 euro. И от Севгин 100 евро. Обща сума 300 евро. И 10 точки за оркестъра. Ай, направим едно поздравчина. Бързо, от саксофон. Варта печер. 100. 200. 300. От баба не бе да е жива и здрава. Да продължава кючека, иска жената. Също 200 лева. И от другата и дъщеря. 200 лева. И от внучката от Севлиево 300 лева. Да са живи и здрави. Не жалят ти от Русе. Не жалят ти Севинч. 120, 150 лева и той го няма тука, изпратил си подаръка от Сунай, меселито. Да са живи и здрави, благодарим. Ани Печев. От семейство Печев, 300 лева, да са живи и здрави. От Мирал и Айхан, от Гара Левска, от Гара Левски, няма пази багажа, бе. Да са живи и здрави, 300 лева. От Фонито, 300 лева. Майка му не е тука, не присъства, и от нея 100 лева, да са живи и здрави. Един генералски кючек.
продължаваме с женската страна. Кои са женската страна? Хайде! Хайде!